Кампания за безплатно изследване на кръвната захар ще се проведе на 4 и 5 юли от 8.30 до 11.30 часа в ДКЦ-4, бившата поликлиника на окръжна болница във Варна. Задължително е предварително записване и информират от община Варна. За да се изследва кръвната захар е необходимо да не се приема храна поне 8 часа преди това предупреждават специалистите. Инициативата се организира от Центъра за обществена подкрепа, който функционира в рамките на проекта Интегрирани мерки за социална и подобряване достъпа до образование на уязвими групи от община Варна с задействието на ДКЦ 4. Кампанията не е за диагностицирани диабетици, а за онези, които попадат в рискови групи на възраст над 18 години. Това са хора с наднормено тегло с диабетно болни в рода, хипертониците и други. Хората с завишени показатели ще бъдат насочвани към допълнително изследване в лаборатория. Медиците напомнят, че поддържането на високи нива на кръвна захар може да доведе до увреждане на очите, бъбриците, нервите и кръвоносните съдове. Определящо значение има и начина на живот, храенето, намалената физическа активност, стресът в ежедневието. Симптомите, при които трябва задължително да се посети ендрокринолог, са непрестанна силна жажда, често уриниране, загуба на тегло, силно чувство на глад, чести инфекции в устата, уринарния тракт и по кожата, необяснима обща слабост, рязко спадане на теглото и други.